Жорка. Добре дошли в тази седмичният епизод на Studio Traitors. Отново сте с мен, отново сме заедно и ще коментираме може би най-интересният епизод от изминалата седмица в най-великото шоу в българския ефир в момента – Traitors, игра на предатели. Този епизод съм го заглавил Ефектът на пеперудата. А какво е ефектът на пеперудата? Това е принцип от теорията на хаоса, който описва как най-малките действия и решения могат да доведат в бъдеще до големи и драстични промени. Терминът ефектът на пеперудата е популяризиран от метеорологът Едуард Лоренц, който описва тази идея чрез метафората с размахването на крилете на пеперуда, което може да доведе до торнадо в другия край на света. Или иначе казано, как малки стъпки, действия и решения могат да доведат до необратими големи последици в бъдеще, във времето. Това, според мен, описва ситуацията с изобличаването на първият предател в шоуто Traitors, Жорката, който за съжаление напусна надпреварата, според мен рано и така неговият път в играта приключи, меко казано, безславно. Направи ли обаче основни грешки той, ще разгледаме в този епизод. Може би първото нещо, което така на Жорката му тежи, е неговата слава. Всичко започва от преди играта на предатели, разбира се. Според мен неговата слава на стратегически играч му тежи като бреме. Той се е стигал до финалът на едно от големите шоута Игри на волята. Побеждавал е в къща на инфлуенсърите. Да, много критици, много фенове разкриха, че той не е никакъв стратегически играч, тъй като е бил постоянно поставен на елиминации в Игри на волята, където е оцелял благодарение на физическите си данни, благодарение на своята хитрост и това да намира изход от всяка една ситуация. В къща на инфлуенсърите е бил пратен още в самото начало в тъмницата, където правилно изиграва своите ходове, връща се в играта и печели. Но аз не съм съгласен. Не съм съгласен, че това не го прави и стратегически играч. Даже напротив, мисля, че такъв е бил неговия път. Неговият образ е бил такъв, че да премине през някакви тежки изпитания, за да може накрая да изплува и да бъде сред първите. Това цялото нещо определено му тежи като слава и колкото и възрастовата група в Traitors да е по-различна, имаме и по-зрели участници, които едва ли са следяли Игри на волята и къща на инфлуенсърите, но със сигурност неговата слава е достигнала до тях, а и в този последен четвърти епизод на Traitors видяхме как Неве използва този аргумент. Ти се хвалиш, че си стоял 100 дни в едно предаване. Неговата слава просто е достигнала и до тези персони, които нямат време да следят реалитетата по български ефири и интернет пространството. Владо Николов натърти. Ти си играч. Жорката е играч от класа. Много други също го потвърдиха. Йордан Белев илюзиониста. Той е схемаджия. Видяхме просто от всички страни как всъщност славата на Жорката не говори в негов плюс. А сега ви връщам назад на първият конклав на предателите, когато те именно се видяха кой е и тогава трябваше да вземат решение за първата им жертва, която се превърна актьора Иван Юруков. Разбира се, тогава си спомням как Бачорски искаше да прави заря още в самото начало. Той беше казал, ако тук играех с някой от моите роднини, щях да се отърва първо от най-близките ми. Само че Неве и Жорката искаха да стрелят на по-рандъм принцип, на някой, който е малко по-притихнал. И да, Бачорски се съгласи, защото Иван се беше усъмнил в него и му го каза в очите и тогава бързо стигнаха до съгласие. За първия конклав не мога да имам някакви критики от това, че Жорката е бил по-балансиран и е искал да не се стреля първо по големите имена, но си спомням една реплика на Бачорски как каза следното: групата ще си помисли как се осмелихте вие да стреляте по големите имена, тип Владо и Гъмов. Конклав номер 2 отиваме, тогава Бачорски отново иска да се гърми по Гъмов и Владо Николов под претекст, че това са играчи и фигури, които не могат да бъдат контролирани. Това са играчите, които не могат да следват другите, а именно
фигурите, около които се събира групата. Тогава Жорката отново даде задна и ето отново искам да напомня как една малка пасивност може да ти изиграе лоша шега по-нататък в предаването. Жорката даде задна и Жорката заедно с Неве се обединиха около идеята да се стреля по Силвия. И така Гъмов и Владо Николов отново се отърваха, въпреки че Бачорски искаше да се стреля по тях. Отиваме след това в следващия трети епизод, където Бачорски искаше да се гърми по Неве и на билярдната маса. Станахме свидетели на този страхотен сегмент, в който миналия епизод обозначих като златен сегмент, борба на его, но тук Жорката отново даде задна и каза: рано е да се гърми предател, нека все още не бързаме с големите ходове. Тогава Жорката се изпусна и пред Бачорски и каза, че го устройва само първото място. Той си е наредил пътечката, както се казва, и мисли няколко хода напред, но това ли е най-правилното в тази игра Traitors, да мислиш няколко хода напред? Абсолютно не. Виждаме го и в този последен четвърти епизод, който беше излъчен. Как играта се преобръща, как настроенията се обръщат. Ти не можеш да диктуваш какви ще бъдат настроенията на другия ден. На другия ден, както виждаме, Жорката беше на пангара и Жорката си излетя. Затова тази игра не може да си постилаш пътечката, не може да си нареждаш картите. Ако имаш една възможност, просто трябва да я грабнеш и тогава Жорката, според мен, трябваше да грабне момента, да обединят усилия с Бачорски и да изгърмят Неве, защото Неве всъщност му оба обувките в този последен четвърти епизод. Неве се оказа човекът, който главно натисна по Георги и съответно успя да го изхвърли от играта. Ето за това говоря, ефектът на пеперудата в най-пълния си блясък. Малки действия, малки решения водят до големи и необратими последици. Лека по лека се отправяме към последните фатални грешки, които Георги направи. Отиваме на кръглата маса, на предната кръгла маса, където Тома напусна предаването. Георги гласува за Боби на тази кръгла маса, но имаше едно изказване, в което се съмнява в Гъмов. Така той раздразни Лъва и след въпросната кръгла маса Гъмов беше видимо ядосан, защото събра няколко гласа срещу себе си. В крайна сметка Тома беше с преобладаващия вод за изгонване. Тома напусна предаването. Гъмов се раздразни, видя, че Жорката го подозира и започна да мисли в посока на това кой може да бъде предател. И естествено на него му прави впечатление, че се събира една групичка на билярдната маса. Дани Петканов, Жорката, други хора левитират около тях и той отправи своя мерник в посока Георги. Да, от всички епизоди виждаме Георги с една балансирана игра като предател. Аз лично не смятам, че той играл лошо, никак даже. Според мен той се справи доста добре, беше един така обран, премисляше, знаеше какво точно да каже и да направи, но според мен изтърва много възможности, които се оказаха фатални за него. И ето виждаме от монтажа, че той все пак е изтъквал себе си като голям играч. Изтъквал е себе си като човек, който иска да вземе голямата награда като праведен. И това се е набило в полезрението на Гъмов, който също както Бачорски е видял един житен бегач и реши да го захапе. Все пак, както казах, на единия ден ти можеш да подозираш някой, на следващия ден, чакай малко, тези ми изглеждат съмнителни. Та Гъмов се прицели в Жорката тогава. Това беше първата основна грешка, защото Георги постави името на Гъмов на масата и въпреки че гласува за Боби, той го захапа тогава. Отиваме финално на последният конклав, където предателите решават да убият Боби. И тогава виждаме предупреждение от страна на Неве към Георги. Тебе те подозират 4 човека, Гъмов между другото те подозира много. И какъв е отговора? Няма никакъв проблем. Как да няма проблем? Окей, съгласен съм, че когато участник от праведните твърде много подозира даден предател, ти не трябва да го убиваш на въпросната нощ, за да може да не слагаш мерника върху себе си, че той е прав, щом ме убива, значи наистина е предател. Но в случая имаме човек като Гъмов.
това е от онези хора, които влияят на други хора. Това са от тези хора, които лаят на висок глас, нарочват и събират около себе си одобрение, събират около себе си хора и наистина могат да накиснат някого много жестоко. Примерно, представете си, вие сте назначен на нова работа, отивате, има колеги, един е по-приятелски настроен, другия е разбирач, знае всичко, третия е порта. Не искам да казвам, че Гъмов е тип порта, но примерно Гъмов е от тези старшите колеги, където виждат една малка грешка, една малка пукнатина в новия човек и почват на висок глас. Той е такъв, той е онакъв, еди какво си, що си. Гъмов го виждам в едно такова амплоа. Той е човек, който не пропуска да захапе някой, захапе или не пуска. Затова той е опасен и той трябва да бъде гръмнат. Просто много трудно може да бъде разкаран на кръглата маса. Мисля, че Жорката тук пропусна. Можеше да се наложи, както виждаме в третия епизод, Неве, която също изказа съмнения към Гъмов при разговор с различни хора и тя е опортюнист, Бачорски е опортюнист, а Георги разчиташе сякаш на това да си постеле една премерена стратегия, да мисли 5 хода напред и това му отряза главата всъщност. Това е последната грешка за мен, въпросният последен конклав, където Жорката трябваше да извиси глас и да убеди другите двама свои колеги да се гърми по Гъмов или поне по Владо Николов. И както виждаме, тези двама играчи обърнаха каруцата. Така набързо ще преминем през последния четвърти епизод и какво се случи. Казахме вече, Боби беше отстрелян през нощта от предателите. Отиваме към закуската, един от най-интересните моменти в епизода, където всички участници разбират кой ще бъде елиминиран от предателите. Първи на закуска влизат тази невероятна тройка от Бачорски, Неве и Гъмов. Страхотно. Гъмов обграден от двама предатели. И Гъмов моментално захапва Георги и казва там у нея Милко и Морко, нарече Дани Петканов и Жоро, там има нещо, там един от тях е предател. Яко ги захапа още на закуска. Започват да прииждат другите. Каква изненада, Георги се появява заедно с Дани Петканов, мисля, и още тогава се започва едно хвърляне на кал по Жорката. Да преминем набързо и през едни основни сегменти в последния епизод, когато името на Жоро се спряга като евентуален предател. Преди играта виждаме как Владо Николов иска специална лична аудиенция с Неве, разговарят си двамата и Неве лекичко подава името на Георги, че е един от основните хора, в които се съмнява. Дани Петканов е другия и мисля, че Антон беше третото име, но лекичко накланя към Жорката. Тя знае, че Владо Николов чака само да се подхвърли името на Жорката, за да може той да захапе буквално. Виждаме как Неве се осъмотява и с Йордан Белев и отново му насочва погледа към Георги. Неве помпа срещу Георги и това се забелязва от Бачорски, където той отбелязва, че тя от стара коза и яре. Вижда на къде отиват нещата Бачорски и се осъмотява с Неве и иска в личен разговор тя да му предложи за това, кой ще отстрелват. Страхотен момент ни дадаха, където имаше едно леко социално надлъгване между двамата. Двамата си подаваха къси пасове един на друг и някак си достигнаха заедно до консенсус, че трябва да бъде отстрелян Жорката. Жорката се появява, вика удобно ли е да се присъединя. Присъединява се, а те казват, че Тино е човекът, който може да бъде отстрелян на конклава и изведнъж двамата стават, напускат масата и Жорката му светва червената лампичка. За съжаление, Георги мисля, че нямаше какво да направи. Просто от всички страни се подхвърляше неговото име. Отиваме към играта, където всички участници са оковани в вериги и трябва да се изготви стратегия, имат определено време, за да може да се отключат и да се освободят. Ето тук е последния повратен момент, където Георги бих казал, че изтегли късата клечка. Разбирам му идеята, той искаше да вземе щит, с което да покаже, че е абсолютният праведен и се бори, за да остане в нощта и да не е елиминиран. Но тук Владо Николов отново следваше своята линия и на висок глас каза: те, които имат щитове, искам да се гърми по тях. Бачорски захапа Жорката много удобно. Неве подклаждаше и Жорката, горкия, беше отстрелван от всички страни.
като основен заподозрян. Играта беше интересна и накрая с щит си тръгнаха Данчо Белев, Венци Венц, Жорката и Ана Мария. Те успяха да се здобият с щит, с което да се предпазят от нощното убийство. Владо Николов се извинява на Глория, казва, че нейната стратегия е била правилната, но отново, както ви казах и по-рано, Владо Николов е с страхотно огромен статус и в някои от следващите игри той отново ще бъде следван, отново неговата стратегия ще бъде на пиедестал. Виждаме и по-късно, когато Владо Николов казва на Жорката, че ще гласува за него, защото има щит. Там е и Глория, която търси неговото одобрение и казва, но защо, аз също съм играч. Тук виждаме човек, който се опитва да се докаже, опитва да спечели валидация и един друг персонаж, който вече е изградил своят статус, човек, който има своите успехи, дори да греши, той отново ще бъде слушан и следван. Така Владо Николов след битката в колата казва, че трябва да се гърмат хора с щитове. Бачорски леко подхлъзва в посока Жорката, Неве абсолютно я устройва това нещо и така името на Георги се завърта като основен човек, който ще бъде изгонен на кръглата маса. А каква е логиката на Владо Николов? Да се отстреля човек с щит, за да може неговите шансове за оцеляване през нощта да се увеличат +1. Страхотна логика, невероятна логика, Владо. След играта отново видяхме как Бачорски натиска Ана Мария и Дани Петканов да се гласува за Георги и за съжаление двамата предатели вече са решили да отрежат главата на Жорката. На кръглата маса последната може би грешка на Жорката беше, че той тръгна срещу Гъмов преди още актьорът да се е изказал кои са му подозренията. Жорката прояви изключителна самонадеяност, каза аз знам какво се говори, знам какво се чува и знам, че ти си се прицелил в мен и искате да съм една лесна жертва. Естествено тук беше подадена думата реваншизъм, която по-късно разбрахме от Неве, които си се познават двамата, че Гъмов пали на тема реваншизъм, че той никога не е бил отмъстителен в живота и така Жорката не си направи добра услуга, започна да се аргументира, каза, че някой сред актьорското съсловие със сигурност е предател и че поведението им определено означава, че водят на някъде, тъй като неговото име е спрягано през целия ден и са били наговарени хора да гласуват срещу него. Не му беше лоша аргументацията, но за съжаление не подплатена достатъчно доказателства. Къде беше доводът с писмото? Можеше да го вмъкнеш. А можеше просто Жорката да се сети, че Неве също изказа подозрения към Гъмов на предния ден. Всичко можеше да бъде използвано срещу Неве, но той се прицели от чувство за коректност към Гъмов, а не към Неве. И тук може би отчитаме една лека грешка на Жорката. Естествено звучеше, сякаш се оправдава, започна да говори забързано, езика на тялото му говореше, че може би е хванат. След което опита нелепо да докаже, че ръцете му не треперят. Не гледаше в очите никой. Все някакви сигнали, които доведаха до това, че на групата да се затвърди мнението, че Георги е предателя, затова той беше посочен с 10 вота като човека, който да бъде прогонен. Жорката отиде на кръга, пусна се невероятната класика Gangsters Paradise и Жорката разкри, че е предател. Настана страхотно въодушевление, страхотен купон. Купонът се пренесе по-късно и в имението, където Тонката подхвана до утре вечер в новия спектакъл. А какъв спектакъл ни очаква на следващата вечер? Дават ни кадри от конклава, където Владо Карамазов предлага на двамата останали предатели опцията да изберат нов предател. Или, както се казва, да прелъстят нов предател. Какво смятате тук? Дали ще имаме прелъстяване или ще имаме убийство? Да не забравяме, че защитове от убийство са Данчо Белев, Ана Мария и Венци Венц. Така Гъмов се превърна в национален герой след последния епизод. Така може би всички съмнения са сведени до 0 към него. Мирелка заради искрената реакция и недоумение как може Жорката да я е лъгал през цялото време. Също групата се убеди, че тя абсолютно нулев шанс да бъде предател. И остава да видим всъщност какво ще направят предателите. Моята прогноза е, че може да прелъстят Майя Пълновска
или Ана Мария, много ми е трудно да преценя какво могат да направят предателите, или пък могат да отстрелят Гъмов през нощта. Дали обаче Неве ще пусне кокала, както се казва, защото в момента Гъмов е перфектният параван, но тя има ли нужда повече от него, тъй като той се превърна наистина в герой, защото до край държеше Жорката да бъде изобличен и да се види какъв му е статуса на предател или на праведен. Тук обаче Данчо Белев, забравих да спомена, че той вкара много уместна логика, че най-вероятно предател е гласувал за друг предател на кръглата маса. Може ли Гъмов да бъде това? Може ли все още да се изтиска нещо от Гъмов и да се заблуди групата, че той може да е предател? Мисля, че по-скоро не. Мисля, че по-скоро не е възможно това. Изключително автентична беше реакцията, изключително неподправена и не мисля, че би могло да търсим подвола теле, както се казва. Не мисля, че би могло да анализираме неговата реакция, езика на тялото му, като на човек, който би изиграл толкова феноменално такъв ход, в който предател да прогони друг предател по този начин. Забравих да спомена, че Жорката можеше да използва аргумента, че Гъмов самия е излъгал, че е взел щит още на първата игра. Това също беше добър довод, който не знам дали беше споменат или беше споменат така между другото, но определено не беше много убедителен Жорката. Жорката беше сготвен и нямаше какво да направи. Генерално, финалното ми заключение е, че Георги игра добре. Не смятам, че аз в неговата ситуация бих играл по-добре, също бих тръгнал леко, не с гръмки ходове, не набиващ се на очи, но явно му изиграл още шега това, че се е набивал на очи по друг параграф, като човек, който иска да спечели накрая голямата награда, иска да е първи, колкото и да е повтарял, че искал да го направи като праведен. Явно това негово поведение до някаква степен е подразнило някои от участниците, а другата част бяха повлияни от Бачорски и от Неве. Бих казал, че Неве си го сготви в този епизод. Това е от мен. Не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото. Благодаря ви, че гледате и до следващия път.